Приятни сънища, Джейми. Джейми! С вълшебното фенерче в ръка. По парзалката се спуска, към Кукуландия тича през глава. Уърдсвърд го следва вярно по петите. Нетърпелив за приключения, винаги готов да подаде и лапа, и ръка. Господин Марморко и всички останали няма други като тях на света. Нито друго фенерче с вълшебна светлина. Ако не съм бил там наистина, сигурно било е просто сън. Джейми! Нощ с нощ не си приличат. Животът с Джейми е велика игра. С Джейми и вълшебното фенерче. Горкият господин Марморко трябваше да преброи всичките 20 000 късва, за да се увери, че планината е там. Изморителна работа. Но Джейми имаше решение, или поне имаше фенерче. Това ще свърши работа. Фенерчето на Джейми беше вълшебно и освен да го пренася в Кукуландия, можеше да прави още куп неща. С фенерчето мога да ви вдигна във въздуха, каза Джейми. От високо ще ви е по-лесно да ги преброите. Внимавай, мастър Джейми, да не му се случи нещо. Спокойно, Уърдсвърд. И за нула време господин Марморко полетя. Леле, доста височко отиде. 300, 407 и 211 е равно на 812 208 и 9, 15... Господин Марморко броеше доста бързо. 19, 20 хиляди. Всички са тук. И Джейми нежно го свали на земята. Чудесно! Каза господин Марморко. 42 009 плюс 1 прави 42 010. Това е правилният отговор. Гледахте епизод от анимационния филм «Джейми и вълшебното фенерче». Сценарий Брайан Труман. Музика Джо Грифитс. Ролите озвучиха актьорите Елена Бойчева, Живко Джуранов, Станислав Пищалов. Преводач Виолета Такор. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. Обработка студио Аста Имидж. Заспивай вече, Джейми. Уърдсвърд, хайде, излизай.